Здравейте, мили хора! Изключително щастлива съм да ви съобщя една новина, с която се надявам да бъда полезна на повече хора. Знаете, че доста активно се занимавам с психология и вече официално мога да кажа, че имам нужните сертификации, за да помагам на хората, като това включва увереност, себеизрастване, работа с родовия модел, вярванията в годините, които са ни възпитавали, програмирането в детските години, както знаете, това е буквално като компютърна система и всичко ни се складира в подсъзнанието. Но чрез работа всяко едно вярване може да бъде променено. Много бих се радвала да успеем да направим едно общество, което иска да се развива, като това включва и мъже, и жени. Виждам колко хора са несигурни в взаимоотношенията си и честно казано, дори влизат в нездравословни връзки, но това се дължи на нещо, което ние трябва да обработиме и до което трябва да стигнем. Когато изберете да се развивате, почвате да виждате само възможности. Почвате да се самонаблюдавате и да осъзнавате всичко. Искате да развиете вашата смелост, интуиция или просто мъжествеността или пък женствеността си, аз мога да ви помогна по пътя. Мога да ви бъда и от помощ, ако желаете да разгърнете вашият автентичен вкус към облеклото си, без да изневерявате на автентичността си. Като тези стъпки може да ви се струват малки, но всъщност те правят голямата разлика. Защото, когато ние влагаме в себе си, това допринася да кажем на Вселената: хей, аз заслужавам нещо по-добро, защото аз ставам по-добър. След всяка консултация получавате препоръки какво и как да следвате. Можете да разгледате различните видове консултации, които предлагаме в нашия сайт и да ми пишете на лично съобщение.